Добър ден на всички. Благодаря за проявения интерес. Както вече сигурно знаете, преди часове Европейската комисия представи докладите си за състоянието на върховенството на закона в страните членки, в това число и за България. За България докладът за върховенството на закона е опис на държава, управлявана задкулисно, корумпирано, безконтролно и в която институциите, призвани да спазват и да гарантират спазването на закона, не могат или не искат да го направят. Това е доклад и за изгубеното време, тъй като поне от 4 години насам тежките критики, отправени в него, са издигани няколко пъти от БСП, включително във вотове на недоверие по отношение на пълния провал в борбата с корупцията и гарантиране на върховенството на закона. За тези години нито един от проблемите не е решен, а се появиха и няколко нови и за съжаление те са обект на внимание на най-високо ниво в Европейския съюз. Старите проблеми, такива каквито бяха през 2017, остават и днес. И тогава се говореше за безконтролната и прекомерна власт на главния прокурор. Днес това отново е отбелязано в доклада. И тогава се говореше за липса на механизъм за контрол на тактовете на главния прокурор, за невъзможността, практическата невъзможност за неговото наказателно преследване. И днес, 4 години по-късно, това отново е отбелязано в доклада. И тогава имаше спорове за начина, по който функционира и се конструира Висшия съдебен съвет. Темата остава на дневен ред. Липсата на присъди за корупция също не е новина, но отново е началните страници на доклада на Европейската комисия. Там е отбелязано и че над 80% от хората знаят, че корупцията е широко разпространено явление в България. Отбелязано е също така, че много от тези хора са на площада. Отбелязан е парадокса, че правителството е изтъкнало като свой приоритет борбата с корупцията, пък точно тази тема предизвика едни от най-масовите протести. И не само, че нито един от проблемите не е решен, а се задаваха нови. Пълната деградация на законодателния процес. Начина, по който на тъмно се законодателства през преходни разпоредби или с изменения, които нямат нищо общо с първоначално внесените законопроекти, е отбелязано много сериозно в законопроекта. Именно това е един от моделите на задкулисното управление. Задкулисно и непрозрачно също управление, което не се свени да ползва медии чрез отделни политици или, както за първи път е отбелязано, чрез директно намесване на държавата, която раздава реклами или други форми на пари за определени медии. Европейската комисия казва в прав текст, че повечето издания в България откровенно обслужват правителството и правителствената политика. И това го отчитат като проблем. Затворено е също така управление, което стеснява мястото на гражданското общество в правенето на политика. И това също се появява като една от критиките в доклада. Все пак, трябва да отбележим също, че и новото откриване на парламента беше придружено с практическото недопускане на граждани в сградата и с отреждането на една малка стая в мазето за журналистите. Докладът на комисията не е изненада за нас, тъй като, както вече отбелязах, ние многократно сме подчертавали тези проблеми, но е крайно време да разберем и комисията трябва да се престраши да го каже, че липсва каквато или да е индикация на настоящото правителство и управляващо мнозинство имат идеята или волята да направят промени в необходимата посока. В интерес на истината, трябва да отбележим и че доклада не споменава наличието на такава воля. Още нещо.
В този доклад, който е различен от традиционния по механизма за сътрудничество и проверка, е отбелязано, че този механизъм остава, че Европейската комисия те първа ще вземе крайното си решение за продължаването на механизма, което поставя България заедно с Румъния в качеството на специално наблюдавана страна. Спомняте си колко пъти представителите на правителството или присъдружите им партии са обявявали края на този механизъм. Е, днес е ясно, че този край не се очертава. По-скоро влизаме в една спирала, в която за България под тази негативна светлина ще се говори все по-често и по-често в Европа. И ние, като български граждани, като политици, като журналисти, трябва да се възползваме от този процес. Не да замитаме проблемите под килима, а да кажем ясно и откровенно, че това правителство не може да се справи, че неговата оставка е задължителна и ще бъде благотворна, ако следващото, което и да е то, бъде наясно с решенията, които трябва да се вземат в областта на правораздаването, за да може най-сетне България да стане правова държава. Това е нашия първи коментар по темата, ако имате думите за въпроси. Здравейте, Илияна Шишкова, Нова телевизия. Преди малко министър Ахладова каза, че са изпратени две писма до Венецианската комисия. Едното свързано с прокурора, който ще разследва обвинител номер едно, и втория за второто писмо за проекта за нова конституция. И София ще забави работата по тези два проекта. Как ви отчитате тези две писма и какви отговори очаквате? Проектите и опитите на правителството сега всички до един бяха неадекватни в тази област. Такава ще е съдбата и на новите им идеи. И това, че правителството ще се забави, също не ме изненадва. То се бави прекалено дълго време. Истината е, че от няколко месеца се дъвчат различни дъвки, които стигнаха дори до Конституцията. Само и само, за да не се направят онези промени, които са необходими. Ние загаднахме за тях и разработихме голяма част от тях, включително и в политическата декларация, приета на последния ни конгрес, а именно необходимо е да се осигури възможност за пълен съдебен контрол над всички актове на главния прокурор, включително отказите за образуване на производства. Необходимо е да се създаде нов и качествен механизъм за контрол и за преследване на главния прокурор, включително за отстраняването му, когато това е необходимо. Необходимо е да се преразгледа съществуването на специализираните съдилища. Необходими са още редица промени в Закона за съдебната власт, Наказателно-процесуалния кодекс и други, за които обаче се изисква и ясна политическа воля и идея за това докъде искаме да отидем. Къде в доклада е сложен акцента? Кое е по-силно критично? Това, че твърдението, че заключението, че главният прокурор все още не може да бъде подложен на някакъв контрол, или че медиите биват притискани, когато са критични, или пък, че имат непрозрачна собственост? Само като изредихте въпросите и стана ясно за какъв е характера на доклада. Доклада започва с главния прокурор и с проблемите, свързани с институцията главен прокурор, нейните правомощия, възможността на главния прокурор иерархично да влияе на други разследвания и да се намесва пряко. Медиите са разработени в цял раздел също много подробно и изключително критично, бих казал. Мисля, че и двата проблема са от еднаква степен на важност. Предполагам, че Еврокомисията ще обърне еднакво внимание и на двата. Не може да има демокрация без свободни медии, от една страна, а пък цялата ни система и цялата ефективност на правоприлагаща ни система някак си опира до реформата, включително в главната прокуратура. Така че това ще са дебати, които очаквам, между другото, да продължат и другата седмица по повод на резолюцията, която е планирано да се приеме в Европейския парламент по отношение на България. Така че България и върховенството на закона на България стана тема от дневния ред на Европа
И в това ние трябва да видим шанс. И мисля, че това е добра новина. Благодаря ви за вниманието.